Една плочка, две плочки, три плочки, милиард плочки. Здравейте, потребители, на аз съм Табинг Zero. И както виждате, днес съм с слънчеви очила, понеже с нощ стоях много докъсно. И сега очите ми са зачервени, много зачервени и в никакъв случай не са хубава гледка. Да, преди няколко дена с Nixon 69 бяхме на разходка в Молската градина и искам да ви покажа малко кадри от тогава. Потребители на YouTube, аз съм Табинг Zero и както знаете, днес е време за влог. Днес един каскадьор. Аз съм много притеснен сега. Ще се опитам да му си изклача от тази бабуна тук. Да, много хубава бабуна. И аз се опитам да му попреча. Страх ме. Давай! Йо! И след като видяхте тези кадри, дойде време вече да ви кажа, че това е всичко от мен за тази вечер. И от вас искам да направите три неща. Харесайте, абонирайте се за канала ни, ако имате въпрос, задайте го в секцията за коментари долу под клипчето. Чао и до нови срещи!